Селско читалище се нуждае спешно от 30 000 лева за ремонт на покрива. То е в окаяно състояние и ако не се поправи, опасността да рухне е реална. Затова алармира Слави Михайлов, той е председател на Националното сдружение на сираците в България. Колко средства са събрани до този момент и може ли да продължи работата си читалището, въпреки проблемите с покрива? Ще ни каже сега секретарът на читалището Галя Нинова, която включваме в нашият ефир онлайн. Здравейте, госпожо Нинова! Здравейте, добър ден на вас и вашите зрители. Кажете ни сега какво е състоянието на покрива на читалището, може ли да продължавате дейност, в момента изпълнявате ли някаква дейност въпреки тези проблеми? Не сме спирали да работим. Доста са сериозни нещата при нас. Наистина се нуждаем, 30 000 лева минимума, който трябва да съберем. Читалището не спира да работи. В него участват около 50 деца, влизат поне три пъти седмично. Страха ни е да... Притесненията ни всъщност е, че ще дойде момент, ако не го направим сега, нещата ще се влошат още повече. Нямаме време за губене, така да го кажем. Сега ли се появиха тези проблеми с покрива или те ги има отдавна и така да кажа лека по лека тази дупка в покрива ставаше все по-голяма, за да се стигне до това критично състояние, в което сега ни трябват над 30 000 лева, казвате? Аз съм секретар от 4 години. Откакто съм секретар, не съм успявала да стигна до там. В годините не е правено. И то си личи до каква степен вече ни е сериозен проблема. Казвате обаче, че 30 000 лева трябват. Има ли някаква събрана сума до момента? Има ли хора, които искат да даряват? Как могат да го направят? До момента събраната сума е 640 лева. Като в тази сума имаме една дарителска кутия, която ще отворим след края на кампанията. Там няма как да знаем какво има. Но това е реално 640 лева имаме по сметка до момента. Госпожо Нинова, къде е кметският наместник или кой отговаря за читалището? В крайна сметка, защо се стигна до там то да бъде изоставено и ние сега да събираме средства, за да му върнем живота? Мястото, където се събират и сама казахте децата. Да, ами кмета, за съжаление, тук няма нищо общо, защото реално ние сме си с бюджет от Министерство на културата. Сградата си е лично на селото. Кмета ни е от ноември месец, съвсем нов и млад кмет имаме. Той разбира се с каквото може, помага и до този момент и занапред ще помага. Работим заедно като двама млади хора в институциите ни. Нямаме училище и детска градина. И реално са ни само читалището и кметството, институциите, в които може да си извършваме и да си помагаме взаимно. Той не спира да помага до този момент и ще помага и за бъдеще, но няма как да отдели от неговия бюджет за читалището, така да го кажем. Като казвате, че няма как да се отдели от кметството, вие казвате, че ще сте секретар на читалището от 4 години. В тези години правени ли са някакви опити, за да кандидатствате по някакви проекти, така че да може да бъде направен ремонт на читалището, ако до този момент пък и никакви ремонти не са правени? Значи правим ремонти частични на другите помещения, защото цялостно читалището се нуждаеше от ремонт. И сме си събирали средства и другите помещения малко или много сме си ги повъзстановили, освежили с дружни усилия на много млади хора в селото, които ми помагат. Но това е последното, което реално остана като най-голям проблем. И за това с децата предстои ни на 23 март в събота един голям благотворителен концерт, с който сме изработили много неща с нашата занималня. Децата вложиха много труд, много енергия, за да помогнат. Те приемат читалището като своят дом. Опитахте ли се да се свържете с министър Кръстев? Казвате, че по някакъв начин това е приоритет на Министерството на културата. В крайна сметка да му кажете, елате да видите мястото, където ние работим. Тези деца, това е единственото помещение, където могат да получат достъп до образование. Казахте, няма училище, няма детска градина. Министерството къде е в този казус? Не съм стигнала до там.
А смятате ли да се обърнете към Министерството, за да поискате някаква помощ? Едно писмо, например. Да, бихме изпратили, да. А какво друго се помещава вътре в читалището? Освен, че казахте, че 50 деца три пъти седмично посещава читалището вътре, какво друго има? Какво съхранявате? Има ли опасност нещо да бъде изгубено, да бъде повредено? Имаме едно хранилище, в което са книги, голяма част от него са книги. То е с разцепен таван, така да го кажем. И там при един силен дъжд, ако нещо има наводнение, да, тогава какво се случва? Има ли къде да ги преместите тези книги, да бъдат съхранявани на друго място? Нямаме къде да ги преместим. Имате ли някаква надежда? Общо взето, примерно, ако съберете някакви средства, 2-3 хиляди лева, веднага ли ще ги инвестирате или чакате да съберете необходимите 30 хиляди? Няма как да започнем на части нещата с по 1000-2000 лева. Най-вероятно, ние имаме проектни, говорихме одеве за проекти. Преди малко имаме едни 5000 лева, които спечелихме от проект. Т.е. само за читалището, които реално само 5000 лева имахме право да вложиме за ремонт на покрива. Така че с тези 640 близо сме до някаква около 6000 лева сума. Около 6000 лева и след това остава да се съберат и другите. Да се надяваме, че и с този разговор ще достигнем и до някои хора, които искат да ви помогнат и ще могат да дарят и средства, така че да бъде оправен покрива на читалището възможно най-скоро. Благодарим ви много за това включване в нашия ефир. Да, и аз благодаря. А и защо не, ако министър Кръстев продължи да бъде министър и след ротацията, да не отиде в това читалище и да погледне при какви условия работят тези хора и в крайна сметка се занимават с, както каза жената, 50 деца три пъти в седмицата. Да, това е място за култура, за изкуство, така че е много важно и там да бъдат насочени някакви средства, но предстои да видим дали ще има предприети мерки.